Деветима българи са били арестувани в Гърция за кражба на картофи. Това е Код Криминално. Аз съм Майя Костадинова. Добър вечер. Гръцките медии информираха, че задържаните нелегално преминавали границата, за да крадат картофи, които в България достигат до 2 лева за килограм. Според електронните издания в южната ни съседка, българите успели да задигнат 800 килограма продукция. Тази вечер в предаването ще говорим за състоянието на съдебната медицина у нас. Какво още ще видите в следващия един час? Полицията преследва собственици на селски къщи в Брезнишко. Те се опитват сами да се спасят от безбройните кражби. ГДБОП актуализира данните за мафията. 838 са знаковите фигури в престъпния свят у нас. Финалът на разследването по делото Октопод отново се отлага. Застрашена ли е съдебната медицина от изчезване? Защо лекарите правят аутопсии с дърводелски триони за 3 лева? Защо заинтересованите министерства си прехвърлят вината за хроничната липса на средства? Предпоставка ли е това за корупция и за несправедливи присъди? Отговорите потърсиха Степан Хендлиян и Мариан Стоев. Предупреждаваме ви, че част от кадрите, които ще излъчим, не са подходящи за деца и по-чувствителни хора. Съгласно постановление за назначаване на съдебно-медицинска експертиза от разследващ полицай. Съдебно-медицинската експертиза е единствената задължителна по наказателния кодекс. Тя се назначава при всички случаи на насилствена смърт, изнасилвания, катастрофи, телесни повреди, лекарски грешки. Ние определяме най-важните факти по едно дело, които правят съставомерно обвинението. Без вина осъдиха детето ми! От работата на съдебните лекари зависи бързият ход и крайният изход на голяма част от наказателните и гражданските дела. Тя е пряко отражение на качеството и ефективността на цялото правосъдие у нас. В същото време... Има опасност да се стигне до падане на готови експертизи в съда, което би било твърде лошо. Ще има ощетяване страни, ще има нови допълнителни или каквито и да е експертизи, което значи нови средства, ново време. И в крайна сметка от това губят всички граждани. Кои са част от хората, чието заключение решава съдебни дела? Преди 3 години съдебна медицина бе разтърсена от ареста на шефа на катедрата в Александровска болница, доцент Станислав Христов. Той бе задържан за кратко, заради нарушения в закона за трансплантациите. Това събитие бе последвано от смъртта на доайена професор Стойчо Раданов, който се обеси на детска катерушка пред дома си. Показателен за състоянието на съдебна медицина е случаят Белнейски. Още в началото на делото обвинението срещу посочения за убиец на сестрите Лазар Колев бе компрометирано от заключенията на трима съдебни лекари, направили първата аутопсия на момичетата. Те свидетелстваха, че смъртта не е настъпила на посочената в обвинителния акт дата, а 3 дни по-късно. Достоен пример за противоречиви заключения спокойно може да се даде с делото Чората. Пета година този процес се лута между съдебните инстанции и почти не минава заседание на съда без да бъде назначена поредната експертиза. От съдебните лекари зависи и решаването на казуса с починалото бебе в Горна Оряховица, който предизвика грандиозен скандал. Точният брой на непопулярните случаи, в които има разминаващи се заключения на вещи лица, остава загадка. Ясен е обаче броят на съдебните лекари в България. По наши данни са 74 човека, като най-общо във всяка област, във всяка областна болница има по едно отделение съдебна медицина. Най-често там работят един или двама съдебни лекари. В огромната си част съдебните лекари са в пенсионна и предпенсионна възраст. Анализите показват, че да се покрият нуждите на страната са необходими поне 150 специалиста. От първия ден, в който почнах работа, аз съм на постоянно разположение. Значи от сутринта от 7, на другата сутрин до 7, ти да си на разположение на органите на разследване на прокурори. Прокурори не толкова, защото на следователите. И това е 37 години, аз съм на постоянно разположение сам. Желаещи да се занимават с професията обаче няма и тя е заплашена от изчезване. До 10 години предполагам, че над половината от държавата ще остане без съдебни лекари. На практика ние блокираме правосъдната система. Затова никак не ми се иска и дебело го подчертавам да стигаме до този момент. Ние с удоволствие бихме обучили всеки един, който прояви интерес към съдебната медицина, бихме му показали много неща като казуси и като възможности, но за съжаление желаещи няма.
Ако направите едно интервю след първокурсници студенти по медицина, ще видите много народ, който иска да бъде съдебен лекар. Това нещо доста бързо им отпада като желание, след като видя с какви условия работим, с какво работим и защо не и какво заплащане имаме. Огромната част от звената съдебна медицина са разположени в мазетата на болниците или в бараки. На много места липсват хладилни помещения и лекарите извършват аутопсиите в гробищни паркове, които са снабдени с такива инсталации. Където има апаратура, тя е на 30-40 години. Много тежки условия, които просто са кошмарни за разказване. Пращам санитара до лавката да ме донесе употребява на тенеки от сирене. Слагаме на котлона, изкарваме навън, намираме разклонител, понеже е лятно време, нали, да не мирише вътре и започваме да варим това чудо, нали, продължение на няколко часа, за да се отделят меките тъкани, да се изследват костите за пукнатини, за повреди, за такива неща, нали, да може да се направи съответната трасологична експертиза и да помогнем с каквото можем, нали, на разследващите органи. Когато ние имаме да изваряваме костите за огобване на костите се видят травматични вреждани на костите, се изварява този котлон. Тия тенжери там, като виждате на земята, тия казани се слагат там. С това нещо се режат черепите. А с какво би трябвало да се извършва тази дейност? Би трябвало да се извършва с един уред наречен осцилант, който струва над 1000 лева. Е лукс за нас. Пригаждат се разни дрелки, машинки, такива, слагат се. И те застрашават и живота. Защото не са сертифицирани. Но така е специфична работа. Кантара? Кантара се мерят органите, новородените бебета. Той работи. Като в бакалница. Нямаме кантар за мерене теглото на трупове, както в западните съдебни медицини. Този прион е най-нов. Той е от... Мисля, че от месец-два. Струва 3 лева. Това е най-новото. Ето пригодени ножови. Значи острието е кухненски нож, се вижда, наварено за счупена дръжка. Това е оригинална дръжка, на която е наварено острие от кухненски нож. Това вие ли сте си ги правили тези? Санитара твори тук. Иначе това е оригинален нож. Това е пак приправен нож, за да могат след всяка аутопсия ножовите са точат, защото кръвта е агресивна и ги изяжда много бързо. Ножите си всичко. Нормално един инструментариум би трябвало да се ползва около 6 месеца, а в България се ползва 20-30 години. Това е лозарска ножица, с която използваме вместо този инструмент, който вече стана неизползваем за отваряне на гръдния кош. И затова използваме. Те също дълго не издържат, защото те трябва са от специална стомана. Инструментите, то няма как сигурно на камерата да се виждат, но си пише УССР. Качеството обаче до голяма степен зависи от това в каква среда работим. Българската съдебна медицина е много далеч от европейските нива. Не бих искал да се мериме с Европейския съюз, може да се мериме с Балканите. Добре, с Балканите. Където заемаме почетното последно място, според мен. Дори Косово, което доби автономия преди година-две, могат да се похвалят с много по-добра и база. Албания има чудесна база вече също. Македония. Общо взето са си решили въпросите. Правим наистина, мисля, чудеса, но те са породени от знанията и от големия ни опит на какъвто тези, които евентуално ще дойдат след нас, едва ли ще могат да разчитат. И ако не бъдат оборудвани с поне с най-необходимите неща, се страхувам, че ще започнат съдебни грешки. Мотивацията да стане един лекар, съдебен лекар, не идва толкова по време на следването. Се влиза да се учи с такава мотивация. Поне доколкото знам и от други колеги. В средното образование, още когато учих гимназията,
исках да уча медицина, за да стана съдебен лекар. Това е сбъднатата ви детска мечта, така ли? Да. Проблема е, че тогава не знаех какво представлява съдебната медицина, когато през нощта или цял ден си бил в залата и си виждал той, което е вътре. Трябва да се прибележи вкъщи, да си оставиш работата в болницата, да забравиш за нея и да не го караш този проблем в семейството. Обичам да се занимавам с цветя. С цветя? Да, цветя. Това е вид и релакс след тази работа. Професията на съдебните медици води до различни заболявания и зависимости, признават представители на гилдията. В същото време мнението на обществото за тях съвсем не е добро. Знаете ли какво се говори за нас? Че сме касапи, наркомани, че сме алкохолици. Съдебните лекари получават около 700 лева заплата и по 5 лева на час за работа по експертизи. Аз мисля, че дори когато викаме домашни прислужници вкъщи да ни почистват, им плащаме по 10 лева на час. И този високо отговорен, специфичен и много квалифициран труд не би трябвало да се мери на тегло, т.е. на час. Всъщност в момента хонорарите по експертизите са спрени заради промени в два закона. От 1 януари 2011 година почти на всички места в страната спря заплащането на съдебно-медицински експертизи, тъй като тогава влезе в сила една поправка в закона за лечебните заведения, както и в закона за съдебната власт, която гласи, че разходите на лечебните заведения на съдебно-медицинска експертиза и свързани с тях транспорт ще бъдат заплащани от съдебната власт. Този член даде основание на МВР да спре нашите заплащания. Статутът на съдебните лекари е неясен. Тяхната дейност е свързана с три министерства, всяко от което си прехвърля топката. Всяко едно от министерствата каза, да, вие ни вършите работа. МВР-то много позитивно осъзнава колко му трябва. Правосъдието по същия начин. Да, разбираме важността ви, но какво да ви направим? Ние не може да ви плащаме. Всички казват, да, чудесно, здравният министр, замминистър ни каза човека, да, разбира се всичко, но кое по-напред? Той си има други приоритети и е прав. Не може да кажем, че не е прав, нали? Живите трябва да се оправят. Експертите са сигурни, че единственият начин да се закърпи положението е централно финансиране. Друг основен проблем е липсата на стандарт и контрол. Ние трябва да напишем стандарт за ниво, на което трябва да отговаря съдебната медицина в България. И ако напишем стандарт, който е за едно нормално средно ниво, всъщност всички наши отделения трябва да бъдат закрити. Или трябва да напишем стандарт, който да отговаря на ниско ниво и всъщност да няма никаква перспектива и качество. Проблема е там, че на практика контрола за експертизата е даден на магистратите. Те са тези, които приемат нашата експертиза и те са тези, които я контролират. Но ето е колизията. Те не разбират и затова вземат нашите специални знания, в случая съдебно-медицински и медицински, за да им осветлим дадени въпроси. След като те не разбират от тези въпроси, как да направят преценка дали това е вярно или грешно и дали съзнателно е дадено невярно заключение или поради некомпетентност. Съдебна медицина е докарана до състояние на колапс. Това от своя страна е благоприятна среда за корупция. Условия за корупция винаги има, особено ако някой търси такива условия. Той си ги намира. Показва реалността, такава каквато е. Какви мерки трябва да се предприемат, за да се спаси от колапс съдебната медицина? Отговорът след минути. Останете с нас. Какви законодателни промени са нужни, за да се спаси съдебната медицина от колапс? В студиото сме с колегата Степан Хиндлиян, автор на материала, който видяхме преди минути. Наш гост е единственият съдебен медик, депутат, доктор Галина Милева от парламентарната група на ГЕРБ, член на вътрешната комисия. Добър вечер и на двама ви. Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Започвам с основния въпрос. Да, аз след искам само мисля, да благодаря колегата... на БТВ за това, че единствено вие се отзвахте на проблема, който виси, който може да блокира правораздавателната система. Именно. Да се опасяваме ли от това, че експертизите, които в момента се изработват от съдебните медици, не са достоверни с оглед на това с какви материали работят медиците?
Не. Има място за притеснение. Искам да кажа, че този материал, който излъчихте вие, той е така доста положителен в смисъл на цялата действителност, каквато е в съдебно-медицинските отделения в страната. Макар, че кадрите не са толкова ужасяващи, в действителност гледките са точно такива и апаратурата и самите секционни зали, при които работим. Но относно качеството на съдебно-медицинските експертизи, смятам, че не би трябвало да има опасение, че те са неверни, опасение дават неточни заключения. Ама който пожелава адвокат би могъл да оспори подобна експертиза, като вижда за какви условия става въпрос. Така ли е, Степане? Ти беше на място и видя дървените триони за 3 лева, нощчета правени в кухнята. Факт е, че базата е много лоша. Базата обаче не може да... По базата не може да се съди за професионализма на хората, които се занимават с тази професия. Също така е факт, че има много спорни експертизи, много противоречиви, които са познакови дела. Примерите за това са много. Според мен има нужда, има ли нужда съдебна медицина от съдебен лекар? Тя е докарана до такова състояние, че функционирането ѝ е застрашено. Ами в страната, както казаха и колегите преди малко, ние сме останали около 74 съдебни лекари. И всички, почти всички са на възраст над 50-55 години. И в близките десетина години наистина може да има дефицит на съдебно-медицински експерти. Ще ги внасяме отвън, ако, за да не блокираме правосъдието? Ако не се направи нищо за колапса, в който е съдебната медицина, може да стигнем до там да внасяме отвън експерти. Защо? Няма никакво желание от младите колеги да специализират съдебна медицина. Защо? Ами, няколко са причините. Първо, условията, които и вие видяхте, а вие сте ги видяли още по-добре на местото, на местата, където сте ходили. Второ, заплащането на съдебно-медицинските експерти е много-много под заплащането на колегите лекари в другите специалности. А трето, съдебно-медицинската експертиза не е частна експертиза, тя е задължителна по член 144, алинея 2 от НПК. Кое обаче за вас се оказва по-добро? Явно е, че като закон не може да бъде прокаран, поне не и скоро. Какво е по-добре? Да стане част на съдебната медицина, за да се издържа сама или да продължава да вегетира между няколко министерства? Съдебната медицина трябва да бъде независима. Ние много пъти сме обсъждали този въпрос с колегите. Повече от 10-15 години се бореме за това. И тук искам да споделя нещо, че на 20 ноември 2009 година съдебно-медицинските специалисти направихме един български институт по съдебна медицина, за което благодарим на Института за правни анализи за това. Също тогава и изследвания. И точно тогава вие пожелахте да имате централизиран бюджет. Точно за какъвто продължавате да настоявате втора година. Какво се случва обаче? Вие реално сега в момента сте в Народното събрание. Какво можете да направите като депутат за вашите колеги, които работят? Ами първите законодателни промени, които ще направим, като казвам, най-близките, това са още следващата седмица. Това е отпадането на член 99-та от Закона за лечебните заведения, който блокира плащането на съдебно-медицинските експертизи, защото това е регламентирано в НПК и в ГПК. В съдебната фаза съдебните експертизи се плащат от съда, в досъдебната фаза се плащат от този орган, защо който беше е... допуснато създаването на този член, който е в противоречие с НПК, където, както вие казвате, пише, че заявителя плаща експертизата. Според този член дава възможност на трите министерства, заинтересовани от работата на съдебния лекар, да си прехвърлят отговорността и да няма плащания по експертизи. Да не говорим, че хонорар е смешен от 5 лева на час. Искам да ви кажа, че ние сме направили срещи и имаме така подкрепата на Министерство на правосъдието, на Висшия съдебен съвет. Аз лично и с министър Цветанов, и с заместник министър Вучков, и като член на тази комисия съм водил многократни разговори и сме стигнали до едно общо становище, да бъде направена една експертна група от представители на всички тези министерства, включително от представители на съдебните лекари и представители на Министерство на финансите, откъдето най-вече би трябвало
да се отпуснат съответните финансови средства. Има ли разчетите колко са, за да функционира нормално съдебна медицина, колко пари трябват на година? Имате ли представа? Тъй като обема на работа във всяко едно съдебно-медицинско отделение е различен. Колегите са като брой различни, но те не са повече от двама или трима. Като само искам да вметна, например, че във Видин и в Смолен ние нямаме щатен съдебен лекар. Нали ви е ясно, че ако стане някое убийство, трябва да командироваме някой колега от най-близкия окръг, а понякога е много важно за един облик. Извинявайте, че ви прекъсвам. Да. Въпросът е важен, защото от доста време говорим, че трябва да има справедливост в съда. За да има справедливост в съда, не може да няма съдебна медицина. Затова трябват пари. Трябва да се кажат колко са тези пари и въпросът да бъде поставен пред хората, от които зависи неговото решаване. Господин премиера и господин финансовия министър. Така е. Колегите ви споменаха, че без централизиран бюджет нищо няма да стане. Да, това е нашата борба за едно централизирано заплащане на съдебната медицина, на всички отделения, за хармонизиране на европейските стандарти. Каквито изобщо няма. Каквито изобщо няма при нас. Покажем как е в Хасково. Искам да видим едно видео. Да. Ще продължим разговора след минути. Вижте сега какво е положението в Южна България. Отделението по съдебна медицина в Хасково е може би най-приветливото място в болницата. Моргата обаче не винаги изглеждала така добре. Първите ремонти ги започва доктор Христо Еленски, когато идва на работа в Хасково преди 12 години. Купих инструменти, осигурих микроскопи, компютри, смених дограмата на моргата. Аз съм го направил. Лично с мои средства, с приятели, спонсори и помагачи. Болницата ми дава дезинфектанти, сапун, ръкавици. Доктор Еленски е един от най-натоварените съдебни лекари в България. Той е и единственият за цялата Хасковска област. През годината прави средно по 250 аутопсии, над 400 експертизи по писмени данни и се явява на поне 400 дела. По сметки на съдебния лекар, за година отделението по съдебна медицина струва на Хасковската болница 60 000 лева, което е едва 1/10 от месечните приходи на лечебното заведение. Въпреки че парите за издръжката не са чак толкова много, те не могат да бъдат платени, защото не са предвидени в бюджета на Министерството на здравеопазването, а и отделенията по съдебна медицина вече не са задължителни. С законови промени, гласувани в средата на миналата година, разходите по издръжка на тези отделения тихомълком се прехвърлят към Министерството на правосъдието. Една от причините е, че повечето съдебни лекари са вещи лица по много дела и експертизите, които изготвят, са необходими не на здравеопазването, а на правосъдната и на МВР системата. Тези текстове, когато са вкарвани, те не са обезпечени с средства от бюджета на държавата. И в момента затова Висшия съдебен съвет и МВР се чудят с какви пари ние сега ще платим на болници за техните претенции за издръжка на отделения, след като в нашия бюджет такива пера не са предвидени. Заради правния абсурд, от тази година много болници започнаха да си търсят парите за издръжка на отделенията по съдебна медицина от МВР. Стигна се до там, че във Варна и София, например, МВР плаща за оглед и аутопсия на лечебните заведения. Болниците от своя страна задължават съдебните лекари да работят срещу дребни пари, което пък ги демотивира и много от тях бойкотират новия начин на работа. Отказват експертизи и аутопсии, което блокира работата на МВР и на съда, защото стотици дела не могат да бъдат приключени. Идеята според съдебните медици на подобен законов абсурд е болниците да се превърнат в посредници и да точат пари от правосъдието. Парите, които получават съдебните лекари като възнаграждение за изготвени издръжки, те ще ги приберат в болниците. И ще си ги делят както искат те. Не може едно търговско дружество да дирижира условията на българското правосъдие. Защото Министерството на здравеопазването допуска търговските дружества, каквито са болниците, да рекетират българското правосъдие. Ако новите правила сработят, това ще означава всяка болница да го удари на пазарлък с правосъдната система, прогнозират още лекарите. Ние болниците ще обявим и ни оферти. Примерно Хасково ще обяви, а аутопсия струва 100 лева. Пловдив ще кажат, аутопсията при нас е 90 лева. Юра, ще назначаваме аутопсиите в Пловдив, защото ни е по-ефтино. Ние факсово ще кажем, хайде ние пък ще ги намалим на 80 лева. Чакайте, това не е стопанска. Тук не става въпрос да оказвам услуга срещу заплащане и да се пазарим за цената на услугата. Това е процесуална, правно регламентирана дейност. Висшият съдебен съвет в момента е да иска да издаде наредба,
Той не може в момента, няма механизъм по който да калкулира разноските на една болница, която и да било тя за извършена съдебно-медицинска експертиза. В момента със заповед на здравния министър има сформирана комисия, която до края на септември трябва да разработи такъв стандарт. До тогава със заповед на вътрешния министър пък се забранява даването на пари на болниците. Възнагражденията за лекарите по изготвяне на експертизи обаче си остават. В очакване на решението на проблема, хасковският съдебен лекар продължава да влага пари в отделението, на което все още е шеф. До края на септември ще има решение на проблема. Обаче до тогава няма да се дават пари за съдебните медици. Какво ще правят вашите колеги, госпожо Милева? Би трябвало да проблема да бъде решен много по-рано. Би трябвало до края на септември да бъде изготвен стандарта по съдебна медицина. А до тогава на тази кръгла маса, която организираме на 8 април, смятам, че там с представителите на всички министерства ще достигнем до едно споразумение относно плащането до този период от време. Аз ще си позволя да направя една вметка относно стандарта и тя е, че той трябва да бъде направен така, че да отговаря на условията, които са реално в звената съдебна медицина. Тоест този стандарт трябва да бъде много нисък. Има ли смисъл да се прави? Това е риторичен въпрос. Искам да ви попитам, защо няма клинична пътека за съдебната медицина от здравната каса? Може ли да ни обясните този въпрос? Ами той проблема възникна още тогава, когато болниците станаха търговски дружества. Ние се борихме скоропостижната смърт да бъде поне клинична пътека, за да има някакво перо, по което да се издържа съдебно-медицинската дейност в една болница. Така или иначе, не можа да се осъществи това и нито една болница не иска съдебно-медицинското отделение да й бъде в тежест. На много места ние прегледите на живи лица, които правиме по тяхно желание, те се заплащат, защото все пак това е търговско дружество, но, не е, но това е независимо, че си здравно осигурен, не си плащаш това, този преглед. И тези пари ние ги... отиват в бюджета на съответното здраво заведение. Говорим за преглед при побой, при изнасилване. При побой, при изнасилване, при полово представление. Тези пари не идват при вас. Вие правите експертизата, но те отиват в болницата. Тези пари отиват в бюджета на болницата, от които съответно се закупуват консумативи, както каза и колегата от Хасково, ръкавици, много материали трябват за извършване на една аутопсия. Но аз искам само да кажа нещо и по повод материала, че всяко отделение си направи калкулацията, ако не се е направила, би трябвало вече да са готови, за това колко струва една съдебна аутопсия, колко струва един преглед на живо лице, независимо как, по какъв повод е при да нас. Трябва да има единен ценоразпис. Трябва да има, а не както той каза, в София е примерно да е 100, в Бургас да е 80, във Варна да е 50 и така. Да, няма разминаване. Но нямаме такъв единен ценоразпис и това е другото, което трябва да се направи. Мрачна картина показахме. Кажете, ако искате, кажете на студентите по медицина, защо трябва да се занимават с тази специалност, колко е важна тя. Така. Ами аз искам да призова студентите по медицина, тези, които вече са стъпили в пети курс и са видяли действителността в една секционна зала, а не само са чували и не са влизали вътре, че това е една от най-добрите специалности въобще в медицината. И да не се отказват. Да не се отказват. Тя е много атрактивна. Трябва да знаеш много неща, защото ти работиш и по лекарски грешки в нашата практика. Много неща се занимаваме. Много е атрактивна. Има много екшен. И защото е толкова важна и толкова отговорна, да посочим само, че по делото Белнейски ви е липсвал, например, термометър за измерване на вътрешната температура на труповете, което впоследствие се оказва наистина фатално. Виждаме в момента какво се случва с съдебните експертизи. Случай Ивайло Дражев обаче. След толкова години, 13, господин Дражев най-накрая е осъден. Вие сте работили по експертиза, сте правили на едно от делата му. На двете дела, по двете дела работих. И какво щеше да се случи, ако нямахте условия, в които да я направите? Там не е въпроса само за условията, които, при които да я направим. Да, ако нямахме условия, при които да направим една аутопсия, блокираме на двора, цялото на дознание. Както казвате, да, че или на асфалта. Блокираме дознанието, блокираме правосъдната система, а ние сме членки на Европейския съюз. Ако дойде една проверка от Комисията по здравеопазване към
Европейския съюз, към Европейската комисия, трябва да ви кажа, че голяма част от секционните зали сигурно ще ги затворят. Защото те не отговарят на никакви стандарти. Само на уточнение, продуцента, по кое от делата точно господин Дражев твърди, че не е шофирал? По второто дело, по което аз съм експерт, по което съм работила, той, категорично. Той е шофирал. Той е шофирал, той е бил и с алкохол. Вашата експертиза всъщност го доказа и виждаме какво щеше да стане, ако бяхте казали нещо друго. Той щеше да е на свобода сега. Не мога да кажа нещо друго за толкова години. Аз се боря за една истина, която винаги устоям в съда. Да, но има предпоставки това нещо да се случва. Безпорът. Да се каже, че даден човек е починал не от нанесения му удар, а от падането, например. При мизерното заплащане и тия условия. Така е. Затова ви желаем успех и се надяваме, че кръглата маса няма да е поредното дълго и отекчително говорене на празни приказки. Успех ви желая. Предстои кръглата маса, както разбрахте. Сега как жителите на Брезничко село се опитват да се спасят от безбройните кражби и защо полицията е срещу тях? Отговорът след минути. Продължаваме с актуалните съдебно-криминални новини. Влизането на знаковото дело срещу Октопода в съда отново се отлага. От вчера разследващите разполагат с нов анонимен свидетел срещу Алексей Петров и компания. Само преди седмица от държавното обвинение заявиха, че случаят е на финала си и до дни обвинителният акт ще бъде внесен. Соченият за ръководител на групата Октопод дойде в следствието, за да се запознае с материалите по делото. Така поне пишеше на призовката. 10 минути по-късно се оказа, че има нов анонимен свидетел и случая с Алексей Петров отново няма да влезе в съда. Значи аз и адвокат Лучева няма да напишем обвинителния акт. Ако не знае главния прокурор, да му кажеме. Значи може би някой от подчинените му трябва да свърши тая работа. И ги молиме вече повече от година, ако обичат да го направят. Притеснява се обаче, че както се бави създаването на специализирания съд, първите, които ще обслужи, са сегашните управляващи. Алексей Петров обясни поредното забавяне като нов опит на изпълнителната власт да го дискредитира в обществения живот и да попречи на участието му в предстоящите избори. Според него всички, които го познават добре, се страхуват от участието му в изборите. Кой се страхува най-много от вашето участие в изборите? Мисля, че този, с който евентуално ще се конкурираме. А той е? Кой е? Аз ще се конкурирам, ако само Борисов е кандидат. В никой друг случай. Значи най-много се страхува от Борисов. Да, Борисов, разбира се. Малко преди това обаче Алексей Петров каза, че няма какво да дели с премиера и това трябва да се разбере от всички. Аз нямам лични конфликти с господин Борисов, за да говорим за договорки, смирение. Смирение, да, защото сме в пости, но примирение, разбира се, не. Така в този случай остава ясно едно. Повече от година един прокурор работи по един единствен случай и този случай е най-дълго продължилото разследване в последните години. Вътрешният министър Цветан Цветанов оцени високо работата на ГДБОП по разследването Октопод и групата за поръчкови убийства Килърите. 838 са знаковите фигури на престъпния свят. У нас стана ясно от отчета на антимафиотите. По-малко са взривовете през миналата година. Увеличили са се изнудванията заради широкото разпространение на лихварството. Регистрирани са 14 отвличания, свързани с дългове и семейни проблеми. На територията на страната са проведени над 2000 операции срещу наркоразпространението. Наблюдава се активизиране на нелегалните археологически разкопки в страната. Има увеличено търсене, предлагане и търговия с предмети с културно-историческа стойност. Със 17% е намален броя на върнатите от прокуратурата разследвания. Заради бащинствата на крадците, жителите на малките населени места, където полиция изобщо няма, измислят се възможни начини да защитят имуществото си. Бивш полицай в Силистра сам си изобрети сот от фотоклетка, прожектор и тромба. Семейство Христови не помнят вече колко пъти са жертва на обири. Думата ми е близо до квартал, където кражбите са основно препитание. За да се предпази от постоянните набези в имота си, бившият полицай от Силистра Иван Христов внедри своя оригинална система за защита. Тази странна на пръв поглед инсталация е направена от фотоклетка, прожектор и тромба. Когато засече движение, фотоклетката включва прожектора, а тромбата се задейства, когато неканените гости преминат оградата и скъсат специалния кабел. Сигнализация, разбираш, фотоклетка. Прекарал съм, разбираш, е къде
самата сирена, ако влезе и се добере до мрежата, веднага сигналата почва да ми се обажда и аз излизам. Както ме нападнаха тук, от тук мина, искаше да дойде тук на само. Даже едно голямо куче имахме, вълчак. С шпрет са го отпоили и са го изхвърли пред мрежата отгоре. 5 човека бяха наредени тук, с чували. Аз като излязах, излизам с пистолета си. Стрелям 6 пътя. Те се скриват там у нея къща. Въпреки взетите нестандартни мерки, бившият полицай и съпругата му продължават да живеят с тревогата от многобройните доскорошни набези. А като се разлай кучето, ставаш веднага да видиш какво става, що става, иначе... Със страх. Просто аз ви казвам. Пистолета ми на маста, жена ми гледа майка си. Ако ви кажа други работи, какви съм украден, благодаря, че аз бях 15 години в милицията и граничен бях, силен град бях на границата и няма и страх. Казвам, ще го убия, ако влезе в двора ми, да знаете. Отидах в милицията, им се обадих, никакви мерки не вземат. Никакви, абсолютно. Е, ко да правя, скажи ми. И докато ба Иван е взел в свои ръце борбата с престъпността, поне за собствения си двор, местната полиция в Силистра се кани да се справи с битовите престъпления тази година приоритетно. Това ще бъде приоритет на полицията за предстоящата година. В резултат на това ние сме изготвили допълнителни графици. Семейство Христови обаче ще продължат да разчитат на фотоклетката, прожектора и тромбата. До този момент оригиналната система за защита е влизала в употреба вече няколко пъти. Други край на България, в Перник, полицията видя проблем в два пътни знака, две бариери и надпис. Пътят е частна собственост. Стреля се. Чрез тях собствениците на 15 къщи в махала край Брезник години наред всявали респект при крадците. Охранителните мерки били предприети от собствениците на имотите още преди 13 години, но едва вчера полицията изненадващо се появила в района и конфискувала знаците. Според местните, незасегнат от крадците останал дори катинарът на една от бариерите, който вече бил ръждясал. Според полицията обаче бариерите създавали предпоставка за допълнителна опасност при евентуална кризисна ситуация, наводнение или друго природно бедствие. Образовано е производство за самоуправство. Собственик на изчезнала през 2008 година кобила иска ДНК експертиза на животното, за което твърди, че е негово. Ще позволи ли прокуратурата ДНК анализ на спорната кобила и майка, и майката на животното? Вижте в репортажа на Стоян Георгиев. На 2 ноември 2008 година кобилата Дона, собственост на Костадин Милошов от село Яхиново, община Дупница, пасе на поляна на края на селото. Кобилата беше на 50 метра с ливата, където там в ливадата. Изчезна така. Костадин отглежда крави, има семейна ферма с много животни, но приема загубата на Дона изключително тежко. Кобилата е любимото му животно. Просто като член от семейство, свърза се човек с нея, работиш... Костадин подава жалба в РПЛ Дупница, но се опитва да приеме загубата на животното, защото не вярва то да бъде открито. Година по-късно Костадин попада на следа. Имам приятели, които отглеждат коне и те ми сигнализирах. Сигнализираха ли? Да, направо казах, вика, като твоята кобила, вика от Долни Богоров. Още щом вижда кобилата, Костадин е убеден, че това е неговата Дона. Не 100, а 110%. Как ти казах, тя няма никакъв белек, лисо, патаного, тя е на едри полове. 1000% съм съвсем да си видиш, ако сте семейен, да си видиш дето и да не го познаеш след една година. Това, аз ги чувам от малки, аз съм го замал на 5 месеца конче. Костадин намира собственика на животното. Човека в фанада вибрира, скулите почнаха подскачат и веднага почва някаква пот, тече от него, напрежение. Собственикът на Дона е готов на всичко, за да си върне животното. Викам 2000 лева, да. Не. Викам 5 ти дам, бе. Вика не. След като не успява да откупи животното, се обажда в полицията. Собственикът на кобилата от Долни Богров показва, че е купил животното от село Клисура. Костадин прави собствено разследване и намира бабата, продавач от Клисура. Кобилата на същата баба Вела, където е, тя живее срещу конния инструктор, къде е. Вика, нищо общо нема с тази кобила. Тя, значи моята кобила е широка, с малка глава, едро тело, богата опашка, грива, развиш, но той е красиво, просто като го погледнете. Докато на баба ти Вела кобилата тамока е била от някакви цигани от Самоков, с голяма глава, заоблена от задна част.
Моята е широка, разцепена. Точно, точно всичко обратно. Той е дадено показание тук при дознателката, където е. Вместо разплитане на разследването, прокуратурата го прекратява поради липса на доказателства. Тогава Костадин вади нов кос. Иска ДНК експертиза, като се вземе кръвна проба от майката и децата на Дона. Исках кръвна проба за моя сметка. Била скъпа, аз плащам кръвната проба. Няма проблем. Взима, да кажем, институцията, която ще взима кръвната проба, майката е тук в селото, в Яхиново. Това знаете ли как става? Това е на 1 милион да се случи, да си намери животното и също време и майката да е тук на лице, да се вземе кръвна проба и край. Полицията отказва да разследва повече. Наистина не е взета ДНК проба, не е назначена ДНК експертиза, като съображенията на колегата са били такива, че в конкретния случай предмета на кражбата, коня, не е бил нито маркиран с чип, нито с татуировка, нито с някакви други отличителни белези. Потомството на този кон може да бъде продавано и препродавано навсякъде. Дори да се окаже, че това са, особено казано, да, синове и дъщери на откраднатия кон, това не доказва, че той е бил собственост на пострадалия. Намерихме Паун Паунов от Долни Богров, човекът, който е заподозрян, че държи кобилата Дона. Коня беше докаран тук, в Богров. И я го купих от тук. С билет, всичко, документ. Симон. А може да го видим, да снимаме, да го покажем това? Може бе. Тук ли се свалят коня? Ей, Геме! Даже я сега имам и конче от дня. А, добре. Той вече на... Младеш, мога да влезеш тук, не бой се. Дали това е Дона или друг кон, може да се установи не само чрез ДНК експертиза, но и чрез проверка на зъбите. Такава не е направена. На 20 март се е родила, има специалисти по зъбите, може да докажат. Той ще ти каже някаква друга цифра, предполагам, защото има някакъв документ от тази кобила, където е от висур от циганите. Но годините не може да съвпаднат. Тя не може да говори, само тя не може да говори. Разбираш ме. Аз веднага, значи други въпрос, викам, моята кобила не се кове, въобще не е кована. Подковавана, не, плоча не е слагана. Викам, тази кобила, защо не кове ми? Покажи ми една плоча къде е кована. Нема. И много хубава стрелка има отдолу. Резката, тя не е доста бан на копитото, разбираш? Това са белези, които хора, които се занимават с коне, знаят. Възможно ли е да се разкрие кражба на животно и какво е необходимо, за да докажем, че животното е наше? Ами това са новите технологии в момента, които Закона за ветеринарно-санитарната дейност предписва, че може да се поставят чипове за идентификация на домашни любимци. Това е много удобен вариант. А то може да се като коне, крави, които са скотопанци? Не съм сигурен за тази едрия добитък, но би трябвало да може и за него, щом като е възможно да се вкара в такива малки животни, като котки и кучета. Като компенсация за страданията, Паун Паунов предлага на Костадин сина на спорната кобила. Конче, родено преди 4 месеца. Ще му дам кончето. Ще му го правим, дай там некове. Сега ще го... А то какво е, мъжко, женско? Мъжко. Мъжко конче. Що аз не мога да уча. Много по-сериозно е положението в пътищата в страната. 6 тежки и 69 леки катастрофи станаха днес само в столицата. Основната причина е в несъобразената с мократа настилка скорост. Инцидент стана и в тунела под НДК без жертви и без пострадали пешеходци, за щастие. Гледайте Код Криминално и утре вечер точно в 20 часа по BTV Action. Гост на предаването ще е директорът на криминалната полиция Ангел Антонов. На електронната поща kodkriminalno@btv.bg, както и на Facebook страницата ни очакваме вашите сигнали и коментари. Приятна вечер!